Добре, почна. Добре, значи трябва да си говорим. Привет! Събрали сме се тук да обсъдим... Дадем сладолед. Да, най-вече дадем сладолед. Дадем сладолед. Но решихме междувременно, докато едем сладолед, да подсладим и с кутията Jambox. Да кажем ли, че е на другарче? На другарче, да. На другарче. Направи я Преслава, която е част от екипа на... Колева? Толева е, да. Да. Преди беше и Лива, но вече е Холева. Винаги се колебае. Другарче от Ащчета. И кутията е първата тематична кутия за романтична литература. И на която ние сме огромни фенове. Да, ние сме фенове на романтичната литература. Да. Това не означава само порно. 90% порно, но... И сладолет. И сладолет, и романтика. Да. Но не мислете това като поредната книжна кутия или кутия за книжни маняци. Тя по-скоро е кутия за комбинация между бюти кутия и книжна кутия. Може би книжна кутия за бюти маняци или бюти кутия за, за книжни маняци. Някъде по средата е истината. Най-доброто от двата цвята. Да. Така че, ако не смеете да си поръчате книжна кутия, защото сте затрупани от книгоразделители, чашки и всякакъв ви други прекрасни нески на мърчандайз неща, но просто се опитвате да живеете малко по-леко. Като мен, аз на последната една година съм открила изхвърлянето на вещи. Това е най-хубавото нещо, което ми се е случвало. Минимализъм all the way! Да, може би да отворим кутията и да спрем да занимаваме хората с глупости. С нас, не. Да. Нека да започнем, да. Да. О, да. Това не може да се позволим. Първо, кутията има много различни... Нека насочваме вниманието вече. Има много различен дизайн от всички други кутии, които сме виждали. Естината е, че ние знаем какво има в нея. Да, нека не лъжам. Идеята беше да бъдем изненадани и да се правим изненадани, но пихме малко вино преди това и не може да се правим изненадани. Да. Да, съжалявам. Това видео гледат и вашите, и папа ми, и... Нашите знаят, че пия вино, не знам за вашите. Нека започнем нас с хубавата част. Да. Отваря се много интересно. Нека. Когато един път разбереш, че се отваря, вече става много, да, много красиво. Обещанието беше за много розово и наистина то е изпълнено. Има... Здрасти. Има един много готин, едно много готино куче, което тук идва да ни прави компания. Има... Лище, на което пише всичко, което съдържа кутията, и е много готино, защото е с персонално обръщение. В случая тук пише Здравей, Милена. Това е своята кутия, но тя казва Милена, не е Мила. Чувствам се дискриминирана. Ами, сори. Да. Да, може да погледнеш вътре. Вътре има една прекрасна тишо хартия, която е много финна, много нежна. Аз лично много обичам, когато си купувам нещо от някъде и то е задирнато в тази кутия, създавам едно много особено усещане. И сега ще я отворим. Не се да. Вътре има талонче за следваща поръчка. Виждаме се всичко това. Ето, ако режисурата ми е много слаба, съжалявам. Да, има талонче с код, да си поръчаш следващата кутия, което между другото аз ще направя. Браво, прес. Да. Има още едно нещо, което обаче ще го покажа после, защото е свързано с книгата. Да, има... Ето, снимай как изглежда. Книгата ли ще започне или... Снимай как изглежда отвътре. Чакай. Добре. Добре, това са пъпки розов цвят. Които ухаят чудесно, може не се усеща. Не се усеща през екрана, естествено, но наистина миризмата им изпълва цялата кутия. Да, аз между другото и друг път съм получавала такъв подарък и аромата остава почти година. И е наистина, година? Да. И е наистина страхотно. Страхотно допълнение, примерно ако си за будуара, за туалетката. Браво на всички, които имат будуар. Рия, говоря на теб. Добре. Тук има един разделител, който го разкриваме. Ей, картон! Разделител. Еми, разделител е смисъл разделен. Както казахме, това е комбинация между бюти кутия и книжна кутия, така че има няколко бюти елемента. Това е крем с роза дамасцена. Роза дамасцена, сигурно знаете, е българската маслодайна роза. За ръце ли? Да. За лице, за ръце? Комбиниран, не, по-скоро за ръце. И е на билка, които са готини, така че. Да. Отбряна. Не мирише твърде силно, което на мен ми харесва, не обичам твърде силните миризми. Ми е малко смешно, защото ми е третия крем този месец. Но... Може да ги менкаш. Да, какво? Дай да те намажа.
Имам нужда. Цялата ми ръка е надрана от котка в момента, нахапана и надрана, така че мога да се възползвам от крем. Размажи ми го по-ничко. Зайте се ръце. Благодаря. Мисля, че хората ще се отчаят от нас. Добре, а следващото, което има е лак за ногти. Значи аз тотално не съм, не знам как снимат бюти влогърите, изобщо не е лесно. Да, вече ми се схвана ръката. Да, това е, така, че... те хората имат техника да не са като... В смисъл, аз в момента ползвам Габриела за селфи стик, то това се е видяло. То това е лак за ногти в много приятен светло-розов нюанс. Бебешко от хо. Да. А много е, нежно. Е. Много е яко, да, би го носила. Аз ще го нося. Ти можеш сама да си го нанесеш, което е предимство. Да, мога, толкова да мога. Старая се. Продължаваме нататък. Това, което всички очаквахте. Книгата, нали? Книгата. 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 Та-да! Та-да! Честно, това съм много се зарадвам, защото бях решила... Чакай да изчетъртам това. Бях решила да си я купя, когато видях корицата в фида на Едмонд. А корицата е на Фита Илия Косева! Фифи! Нашата е една от най-любимите ни дизайнери. Три пъти ура за Фифи. Фифи е страхотна. Да, и освен това беше направила около 800 невероятни корици. Може би тази не ми е най-любимата на мен, но се радвам, че нината излезе с нея. Освен това дърбо е абсолютно най-любимия ми нюанс на розовото с пламено. Да, точно малиново. Всичко, което Фифи прави е красиво, така че Фифи, браво. Гордеем се, че твоята корица украси първата джембокс от тия. Да. Боже, дано наистина да се произнася джембокс, защото иначе тя ще се изложи. Последният подарък е листовката с сладкото на Джейн Боутс и рецептата за сладкиша Целувка на дама, за който става дума в романа. Ще ми направиш ли? Да. Ти можеш да го отвиш някакъв момент. Ще видим. Ще дойдеш ли с вино? Естествено. Добре. По принцип, да ви кажа, понеже аз го отворих в офиса да разгледам, няма дупка на... листовката. Тази е специален едишен, лично от мен направена, защото тествах нещо днес. Това е значи много мръс нещо. Какво ли си тествала? Перфоратор. Добре, ами да обобщим. Джемболс е супер. Много нежна, много романтична, женствена. Кутия за хора, които не искат да трупат книжни артефакти, а по-скоро искат да имат, да имат една спонтанна среща с книга, романтична книга и някакви други чисто женски глезоти, с които да си допълнят изживяването. И е практична, това ми харесва, че всичко вътре може да се използва и наистина няма да трупате броси аксесуари. Да, освен това, нещата, които са вътре, можете да ги... Ако случайно цветовете не ви допадат, аз примерно обичам розово, обаче сестра ми по-скоро ще удари дърматолог да позволи някой да ви да облече на розово или да носеща нещо розово, така че може да ги подарите на приятелка. И другото, което исках да ви кажа е, че темата за следващата Джем Болбс е любов и омраза и можете да я поръчате до края на следващия месец. Ето тук на кутията, чакай да видя, ето тук сайта и се надявам да излезе хубаво на видеото. Абе, като цяло едно голямо браво на Преслава. Браво на Пресна, истина, това всичко е нейно дело. Нали, е пълен дисклеймър, тази кутия ми е подарък. Много благодаря на Преслава, че ми е подари. Много ме зарадва и обаче наистина смятам, че аз съм човек, който много се колебая да си поръчва такива неща. Претярвам поне 2 часа седмично, разглеждайки сайтовете на различните бюти кутии, обаче не смея да си поръчам. Не си поръчвам пъти книжни кутии, защото съм, имам мисля, че около 2 кашона събрани книгоразделители, листовки, лампички, чаши и какво ли не. Разпродажба! Те са с емоционална стойност. Ето емоционалната стойност. Да. И някакви ден ще събра си лиши и ги изхвърля. Но да, но колебая се, когато трябва да поръчам и хем обичам изненадите, хем ме е страх, че ще остана недоволна. Така че факта, че тази кутия ми е подарък, ме прави много-много доволна. И със сигурност ще си поръчам поне още една. Може би няма да е следващата, защото не съм сигурна, че ми харесва темата. Но... Какво против омразата имаш, бе? Хейт. Хейт. Добре, мисля, че слаболедите ни вече плачат да бъдат изядени. Да, моят печи се разтопи. Така че, чао и успех на Джем Болбс. Браво, да. Чао.